В новините днес ще видите избирателни секции в община Стара Загора. Ще има ли промени? Кампания на Агенцията по заетост в подкрепа на българския туризъм. Кампания Синьо лято. Какво предстои и как да се включим? В новините сега. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. В две секционни избирателни комисии на територията на град Стара Загора ще има промени за предстоящия извънреден парламентарен вод на 11 юли. Това заяви секретаря на общината Делян Иванов. Какви са причините за това? Чуйте от интервюто. Без претенции и обжалване преминаха консултациите за състава на СИК-овете на територията на община Стара Загора, които се проведоха в края на миналата седмица. Общият им брой ще бъде 215, от които 203 общи избирателни секции и 12 специални подвижни секционни избирателни секции. В две секционни избирателни комисии на територията на град Стара Загора ще има промени за предстоящия извънреден парламентарен вод на 11 юли. Ще имаме две разлики. Първо, пак ще бъде секцията, която беше в 56-та в COVID кабинета, която след това на избор тия при месец прехвърлихме в ДНА. Тази секция ще бъде преместена на Иван Шишман 96. Там общината има един център по зависимости. Ние ще извършим оповестяване на всяка жилищна сграда, че тази секция, които са в обхвата на секцията, разбира се, сгради, ще бъдат преместени. Ръководителите на административното бюро на територията, на която е тази секция, също ще извършат уведомяване на домоуправителите, така че да не създадем никаква трудност на хората. На мен лично също не ми беше приятно да вземем това решение, но... Каква е причината за него? Причината е, че с Министерството на отбраната е много тромава процедурата, не могат да вземат бързо решение, особено и в условията сега на служебно правителство. Не можахме да направим кореспонденцията с тях, за да може да имаме наистина обратна информация, че ще ни бъде осигурена пак тази сграда под наем. Казахте две промени, това е едната. Да. Другата промяна е, имаме две секции във второ основно училище. Това са 76-та и 71-та секция. В 76-та бяха по избирателен списък над 1000 гласоподаватели, което не е правилно да е така. И затова прехвърлихме около 202 избирателя от 76-та в 71-та. И двете секции са в сградата на второ основно училище. След политическите консултации стана ясно още, че ще бъдат образувани 158 секции с над 500 избиратели, за които СИК-овете са в 9-членен състав и 57 секции, за които СИК-овете са в състав от 7 членове. От Външно министерство обещаха рекорден брой изборни секции за българите в чужбина. На изборите през април достигнахме един безпрецедентен брой от 464 секции, но с въверените промени в изборния кодекс само автоматично отворените секции са вече 568. Очакваме те да достигнат до 800. Това обяви Иван Кондов, постоянен секретар и председател на работна група избори към Министерство на външните работи. Ще има ли електронен регистър на временните търговски обекти, намиращи се на общинска територия, както и такъв за рекламно-информационните елементи на територията на град Стара Загора? Това попитахме секретаря на общината Делян Иванов. Вижте. Припомняме, Общински съвет Стара Загора прие тази година нова наредба за временните търговски обекти, която регламентира и създаването на електронен регистър. На последната сесия съветниците гласуваха и създаването на временна комисия, която да извърши проверка на тези обекти и да осъвремени, където е необходимо, заеманите от тях пространства. Задължително е да има такива регистри. Ние сме и длъжни по наредбата за временните преместваеми обекти, която я приеха новата наредба наскоро. Сме длъжни да имаме такива регистри, наливаме в момента информацията и ще бъдат качени. Не би следвало до
по-късно от края на този месец. Така че да, длъжни сме. В момента работим по тях. И за двете неща ли? По отношение на... Те са два отделни нормативни акта. Така. Имаме си наредба за рекламни информационните елементи и наредба за временните преместваеми обекти. По отношение на временните преместваеми обекти сме длъжни да имаме регистър. За риетата, тяхната наредба, мисля, че не е променена скоро и не съм сигурен, че има такова задължение. Аз сега ще направя така справка. Но имаше едно обещание, се спомням, в зала на Общински съвет от страна на администрацията. Общински съветници ви призоваха за това и мисля, че беше казано, че се направи. Защото имаше много сигнали. Вие даже на първата пресконференция на кмета след изборите казахте, че са установени 6, доколкото знам на мой въпрос към госпожа Чахова като ресор Общинска собственост. Отстранихте ли ги? Какво се случи, че отстранихме, отстранихме няколко рекламни информационни елемента. Компанията, чиято собственост наистина, не мога да ви кажа по спомен, в момента имаме още една работна група, която започва по сигнал също да работи за много рекламни информационни елементи, които са разположени по Славянски, булевард Славянски. Където отстоянието не винаги е по наредба? Да, така че там също... Щом не отговарят, ще бъдат премахнати. Кога ще приключи, за да ви потърсим по тази тема? Въпрос... И там ще има ли регистър също? Да. Или зависи от наредбата? Ще говоря с госпожа Чахова да предприемем действия по наливане на информация в един такъв регистър. Мисля, че ние тази информация трябва да имаме в електронните ни масиви, така че не е никакъв проблем просто да я налеем в един такъв регистър и това да го има като факт. До края на месец юни се очаква да има конкретни резултати, коментира секретарят на общината. РЗИ Стара Загора ще осигури мобилен пункт за поставяне на ваксина срещу COVID-19 в град Павел Баня на 9 юни сряда. Той ще бъде разположен в парка от източната страна на читалище напред. Пунктът ще работи от 9.30 до 14 часа. Ще се поставят ваксини на всички желаещи. Ще има възможност и за издаване на сертификат за завършен вакцинационен курс. Мобилният имунизационен пункт разполага с достатъчен брой ваксини на Pfizer, Moderna, AstraZeneca и Janssen, съобщават от РЗИ. 17 души бяха консултирани на среща на открито в първия ден от кампанията на Агенцията по заетостта в подкрепа на българския туризъм. Кампанията преминава под мотото «Работа в БГ туризма» и е насочена както към работодателите, така и към търсещите работа в сферата на туризма. Срещи на открито организират от Бюрото по труда в Стара Загора в рамките на националната кампания на Агенция по заетостта в подкрепа на туризма. Кампанията преминава под мотото «Работа в БГ туризма» и е насочена както към работодателите, така и към търсещите работа в сферата на туризма. В цялата страна, в рамките на тази седмица, от 10 до 2, до всеки град, където има Бюро по труда, има такава шатра. Стараем се да акцентираме върху това, че подкрепяме БГ кадрите, намирането на кадри в БГ туризма. От сутринта разполагаме с работни места в цялата страна, които са в сферата на туризма. Поканили сме клиентите на Бюрото по труда, които имат квалификации в тази сфера. Какво е различното от това, което правим всеки път? Ами това, че тук шатрата е не само за регистрирани, а за хора, които не са клиенти на Бюрото по труда, днес извън поканените работодатели, които подадоха заявка до четвърти, двама работодатели дойдоха на място, други онлайн подадоха заявки, трети по телефон. Специално нерегистрирани клиенти имаме 17 посетили до сега началото на кампанията. Да се надявам, че и чрез вас повече хора ще разберат за тази възможност. Какви длъжности най-често предлагат работодателите? Всичко в сферата на туризма. Много се търсят готвачи, много се търсят сервитьори, търсят се камериери. Концепцията ни е не само да уведомим за наличие на такива работни места, а да минем към директен контакт. Конкретните очаквания, конкретното събиране на багажа, конкретното настаняване, кой ще ви посрещне, как те ще ви настанят, какво точно ще е работното време, къде точно, какво да очаквате като условия. И до нас, и колегите от инспекцията са до нас, в момента не ги виждате, но съвместно с инспекцията и акцията, за да може да се получи информация от една страна за
това, кое е законосъобразно в работата в сферата на туризма. От друга страна, ако не решите да наемате или ако сте непълнолетен, как може по-лесно да стане да намерите първото си работно място? Целта на кампанията е да координира нуждите на работодатели и търсещи работа още в началото на туристическия сезон, за да е успешно функционирането на бранша. Наистина сезонът е труден. Например, днес по време точно на интервюто се обади работодател, който имаше заявка и в акцента от кампанията, виждайки конкуренцията, промени условията към по-добри. Така че се надяваме това да е един страничен ефект от тази кампания. Търсейки работници и служители, работодателя да е наясно, че и той има нужди, но и клиентите ни също имат очаквания. Все пак работа има. О, работа има. Всеки, който търси работа, ще може да я намери. Разбира се, по всякакви канали, както чрез познати, така и може да разчита да се довери на агенцията по заетост. Както да обяви работно място, така и да потърси шанс да започне. Срещите ще се провеждат на открито в продължение на седмица във времето от 10 до 14 часа. Шатрата на дирекция Бюро по труда Стара Загора е разположена на улица Стефан Караджа номер 8 пред административната сграда на агенцията. Община Стара Загора обяви конкурс за управител на защитени жилища за пълнолетни лица с увреждания, едневен център за пълнолетни деца с увреждания. Друг конкурс пък ще избира директор на дома за пълнолетни лица с физически увреждания в Стара Загора. Вижте критерии и срокове. Изискванията към кандидатите – висше образование, минимум 3 години стаж по специалността, да е български гражданин, да не е осъждан и да не страда от заболявания, които застрашават живота или здравето на потребителите. Конкурсът ще се проведе чрез представлена програма за развитие на защитени жилища за пълнолетни лица с увреждания и дневен център за пълнолетни лица с увреждания в Стара Загора за 3 години, включително и събеседване по разработената програма. Събеседване следва и върху нормативните документи, касаещи цялостната административно управленска финансова дейност на заведенията. Документите се приемат до 2 юли в отдел здравеопазване и социални дейности към общината. Същите са условията за конкурса за директор на дома за пълнолетни лица с физически увреждания. Всички подробности за кандидати, документи и програмите, които трябва да разработят, се намират на сайта на община Стара Загора. Отнес започна изплащането на пенсия с добавка от 50 лева. Близо 2,9 милиона пенсионери ще получат допълнителната сума. Изплащането на сумите чрез пощенските станции ще се извършва съобразно предварително обявен график, а преводите по сметката на пенсионери, които получават пенсиите си по банков път, ще бъдат извършени днес на 7 юни. Отнес започна изплащането на пенсии с добавка от 50 лева. Близо 2,9 милиона пенсионери ще получат допълнителната сума. Тя ще се изплаща за 11-ти пореден месец на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. За изплащането на допълнителните суми за месец юни правителството ще отпусне 104,4 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година. Изплащането на сумите чрез пощенските станции ще се извършва съобразно изготвен график, който ще бъде предварително обявен във всяка една от тях. Преводите на юнските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават пенсиите си по банков път, ще бъдат извършени на 7 юни. Припомняме, че в края на миналата седмица стана ясно, че от 1 юли социалната пенсия за старост ще се увеличи от 141 лева и 63 стотинки на 148 лева и 71 стотинки. Необходимите средства за увеличението са 640 хиляди лева на месец. Увеличението ще повиши пенсиите на близо 130 хиляди души, това сочат експертните разчети. С решение на надзорният съвет на НОИ бе прието пенсиите за трудова дейност да бъдат осъвременени с 5 на 100 от 1 юли. За това се предлага размерът на социалната пенсия за старост да бъде повишен със същия процент. Необходимите средства за увеличението, възлизащи на около 3,84 милиона лева за периода юли-декември, са планирани и заложени в бюджетният фонд пенсии, не свързани с трудова дейност, утвърден с закона за бюджета на ДОО за 2021 година. Диабетът като съвременен бич бе темата на семинар в Стара Загора. Статистиката е повече от ужасяваща. Повече от 500 000 души у нас са засегнати от заболяването, около 40% от тях дори не подозират за това.
Диабетът като съвременен бич бе темата на семинар в Стара Загора. Събитието се проведе в рамките на националната инициатива «България срещу диабета», като целта е да бъдат обучени 114 регионални координатори. Намеренията са във всяка област да бъде направено и обучение за диабетни сестри от училища, детски градини и социални институции. България срещу диабета е най-мащабният проект по рода си, като основната цел е да бъде създадена национална мрежа за превенция и управление на диабета, включваща представители на Lions клубове, диабетни организации, местни власти от всички 28 области в България. Каузата вече получава подкрепа от редица градове в страната чрез подписване на мораториум за сътрудничество. До края на годината организаторите предвиждат и организирането на три лагера, в които ще участват деца с диабет тип 1 и техните родители. Ще бъде организиран и 14-дневен поход на колела, който ще премине през всички 28 области в страната. В рамките на кампанията «Синьо лято» от 14 до 18 юни училищни психолози ще консултират безплатно деца и техните семейства, това съобщи местният омбудсман Надежда Чакърова. Инициативата е на националния омбудсман Диана Ковачева и е насочена към психичното здраве на децата и последиците от изолацията, причинена от пандемията COVID-19. Госпожа Ковачева, националния омбудсман, ни покани всички нас, които сме местните омбудсмани, плюс БЧК, плюс партньорски организации, към тази инициатива, която цели подобряване на детското психично здраве. В смисъл на това, като последствие от COVID, децата, които останаха онлайн или които тепърва ще тръгват първи клас на училище, което се оказва всъщност, че това е най-уязвимата група, тепърва тръгващите на училище. Най-малките деца, да, и начална степен. Да, да бъдат подпомогнати с отворени безплатни, безвъзмездни консултации от психолози-професионалисти. За мен психолозите-професионалисти са от изключителна важност в този момент, защото те могат да мотивират или да покажат на детето, че средата, в която то тепърва ще отиде, нито е страшна, нито е тревожна, или да подготвят с цяло това дете да не се тревожи и да не се притеснява. Защо е провокирана тази инициатива? Излезе доклада от УНИЦЕФ. И мога да кажа, че наистина е изключително тревожни данни са в доклада на УНИЦЕФ, защото от 1000 деца интервюирани, повече от половината посочват, че ги е страх 5 пъти повече, притесняват се 3 пъти повече, има 3 пъти повече агресия в училищата, а това са нарушаване на права. В крайна сметка, ако може да се помогне действително в национален план, смятам, че всичко, което е в името на децата, трябва да се направи. Седмицата, която е посветена, е между 14 и 18 юни. Аз отварям приемната си при мен за такива безплатни консултации, като съм изключително благодарна на училищните психолози, към които се обърнах ръководства и училищни психолози. И действително те без никакво колебание застанаха за тази кауза. Това са психолозите на Математическа гимназия, Ромей Ролан, Лубор Байер, психолозите на Второ основно училище. Опитахме се да обхванем така масово, които са психолози с голям опит. Казахме и Максим Горки. Средни училища повече. Да, те да, има и в начална степен. Не, и в начална степен. Така. Към пето основно сме се обърнали. Васил Левски също. Така че смятам, че всички тези специалисти при тях абсолютно казаха, да, това би имало голям смисъл. Така. И да помогна... Еднократен акт ли е това? От 14 до 18. Това е кампания в рамките на... В момента е кампания на... в рамките на тази седмица. Да. Тече записване, което тече от 1 юни на моя телефон, който е 0885-901-264. Такива са новините днес. Останете с програмата ни повече на сайта на телевизията. Приятен вечер, дами и господа!